Това е хубаво да се Погледни, погледни. Разкошно. Той има програма. А своя звука светлина сега като му фотка, Черно като е на много черно. хубаво, да. Виж, едно от другото е навлиза и излиза от там. Да. Много е хубаво. Това Страхотна е за атракция. камера, не е за... Да, за камера, да. А ние си взехме камерата и ние я заредихме и си седи в... Следващия път сладко с камера. Да, айде. О, много е хубаво. И как си ги прибира? Гледаш какво ги прави, като тръпки ги. Казва някой, има някакви такива... Това са ефекти, да. Цяла програма, това само компютърно програмиране. Да, няма как да ги... Той нарочно ги преща, ето има някои Бранете. страхотно, страхотно. И вие ли чакате Бистро. да се натегнем? Ние чакаме. Не, на камера. виждаш едно в друго. На камерата ли го снимаш? Вижте влязане. Вижда ли се нещо? гледай какъв е стопът горе. Не, долу поглед. Те влезе да спогребат, не се виждат горе в върха. Не, нагоре, горе се подсеща. Горе. Не бъде, изтикам да горе, да, що да ти? Иначе няма да се дам. Не толкова. Тя съм била. Не мислихме, че това е върха, това... Разкошно е. И как се срещат? Хоп, и изчезва. Браво. Ево. Да. Много интересно. Много е красиво. Явно подават водата под пълна... Не знам. Как се срещат? Виж горе рибките. Напъствате, да. Някой толкова да разкият по този ресторан. Къде се подаряват диамантовите пръстени? Да. Прекрасно. Така голяма шанс, като малко да поседиш, така да подясаш. И подават на лягането. Ядме, че не взехме камерата. Гледай сега, виж как се лица. Издигат се, срещат се, да. Няма се, ще видиш номер на бистро. Да, номер на бистро. Айде.